За втора поредна година Столична община осъществява и доразвива пилотния си проект «Хей, ръчички». Идеята е децата от предучилищна възраст да се запознаят с езика на жестовете, както и с това, че хората са различни, че има такива сред нас, които използват друг език от познатият им вербален. Именно заради това приятелите ни от група Жестим и Фондация Развитие и интеграция посетиха над 20 детски градини и обучиха повече от 550 деца на основни жестове от езика на глухите хора. Идеята на проекта «Хей, ръчички» дойде от това, че всъщност ние трябва да запознаем дечицата от малки с това, че има различни хора и че всички живеем заедно на тази планета и разнообразието в комуникацията е всъщност нещо много красиво и добро. Жестовият език, на който аз съм свидетел от съвсем малка, е толкова красив, особено художествения жест, който всъщност е в основата на нашите песнички. Ние работим с театър Мимар към Сдружение Тишина от много години по най-различни подобни проекти и всъщност тук в Хей, ръчички се срещаме точно с това. Нашите актьори от една страна да намерят своята работа и призвание, от друга страна самите дечица да овладеят до някаква степен жестовия език и да занесат вкъщи тази информация. От доста време с Фондация ФРИ работим заедно по различни проекти, но този проект под наименованието «Хей, ръчички» ни е като че ли най-приятен, най-пълноценен, най-всеобхващащ, защото чрез него ние даваме първите стъпки на децата от детските градини да разберат, че в този живот има различни хора. Има хора с различни възможности и когато се срещнем с тези хора, ние трябва да знаем как да комуникираме с тях. Искам да ви споделя това, което правим тук в детските градини. Много съм благодарен на Фондация Развитие и интеграция. Ние правим проекта чрез нея и всичко това е уникално. Когато правя нещо, винаги давам всичко от себе си. Помня, още когато бях много малък и ме обучаваха мен. А сега аз обучавам деца по градините. Ние посещаваме много и различни детски градини и начинът, по който децата усвояват жестовия език е невероятен. Всичко това ме прави щастлив. Факта, че аз мога да им предам знания и заедно с това те да се забавляват, заедно да изживеем всички тези емоции. Това е невероятно. Ето сега, както разбрахте, Столична община ни даде възможността да продължим тази инициатива, да обучаваме деца и да предаваме жестови език, да доразвиваме проекта. Надявам се да има възможност това да продължи и занапред с нови проекти, за да могат още деца да се обучат. Така, когато децата пораснат, ще могат да предават знанията си. По този начин ще знаят и как да комуникират. Ето, ние приключихме нашето обучение. То беше много успешно, защото децата усвоиха целия материал. Те усвоиха всичко, което бяхме подготвили. Децата знаят азбуката от А до Я без грешка. Това е невероятно. Имаше няколко трудни жеста, но те не се отказаха и усвоиха всичко правилно. На всяко наше идване в градината децата ни посрещаха с усмивка, казваха «Здравейте!» и демонстрираха какво се запомнили от предния урок. Щастлив съм, че ние успяхме да се свържем с тях и да им предадем знания. Много се радвам. Ние винаги заснемаме и монтираме видеа от посещенията ни.
Така показваме в социалните мрежи какво правим, какъв е резултатът от работата ни. Искам още веднъж сърдечно да благодаря на Фондация Развитие и интеграция, театър Мим Арт в наше лице и Столична община. Благодаря ви! Ние присъствахме на заключителната среща по проекта, която се състоява в 124-та детска градина в столицата. Децата демонстрираха новите си знания и умения в предварително подготвена концертна програма. Чрез разучаване на една детска песничка, в случая песен на азбуката, между другото винаги се избира тематично коя песен ние да започнем да работим, защото проектът не се провежда за пръв път. То е последователност от миналогодишния проект, пак "Хей, ръчички", наречен, но тогава учихме друга песен. И чрез приемите на музикалните движения, чрез приемите на жестовите интерпретации, песента се изразява на жестов език по много хубаво визуален аудионачин, който децата възприемат и слухово, и с очичките си, защото виждат движението на ръцете. Всички те разбират, че това е някакъв друг език. И когато за пръв път им представим песента, те най-напред се чудят. И като ги питам с какво говорим ние, и те казват с ръце. Значи те забелязват, че освен глас, тук се намесва и нещо друго. И вече започват полека-лека да разбират, че има и друг език в обществото. Не само речеви, не само на устата език, не гласов език, а има и жестов език. Аз също съм много щастлива, че участвам в този проект, защото е много полезен за малките деца. Това, което направихме, е, че успешно обучихме децата на цялата ни азбука и на някои основни жестове от нашия език. Идеята е, когато влязат в училище, да могат да ползват жестовия език и да се случи една пълноценна интеграция между глухи и чуващи деца, без затруднения в комуникацията. Тази година посетихме общо 20 детски градини, но се оказа, че има още много желаещи, от които получаваме покани за посещения и искания да се включат в проекта ни. Мога да се похваля, че нашият екип се състои от изключителни професионалисти. Много добре се разбираме и работим заедно. Успяхме да посетим всички детски градини. Благодарим на Столична община за финансирането на проекта и на Фондация Развитие и интеграция. Запознаването на децата с елементи от жестовият език е така много полезна стъпка в опитите за интеграция на дечица с нарушен слух. Нашите родители са много отворени към всичко ново, към различни форми на комуникация. Нашите дечица са запознати и с други алтернативни форми, тъй като ние имаме интегрирани дечица с СОП, с различни образователни потребности, главно са запознати с форми на комуникация, които имат отношение към невербални деца, главно от аутистичен спектър. А в случая жестовият език е изключително така интересна форма на комуникация, тъй като разчита главно на езикът на тялото, без звукови стимули. Когато повече организации работят по една и съща тема, тогава и резултатът е по-добър.
Благодарим от сърце на Столична община, че подкрепи за втора година този проект. Той тръгна като пилотен преди години, а сега вече стъпваме съвсем стандартно. Надяваме се, разбира се, да ни подкрепи и следващата учебна година, като много сме щастливи, че нашата идея беше продължена от други наши приятелски организации и в училище. С осъществяването на проекта Хей ръчички се подпомага и трудовата заетост на хора с увреден слух, които са пряко ангажирани с обучението по жестов език в детските градини.